Здравейте! Ние сме ученици от 7 клас в българското училище Слово в град Оксфорд. Потърсихме български следи в нашия град и за по-отдалечното минало. Те не са много. В настоящия филм ще ви разкажем за една българска следа в университетския град, от която научихме много и много ценни неща. Всичко започва от една снимка. Това е ексклюзивна снимка на бившият български цар Фердинанд, принцеса Виктория от Солнц в Родсхаус, Оксфорд, направена на 5 юли 1934 година. Тази снимка ни предизвика да разплетем една невероятна история. Една малка частица от българското минало, която не се изучава в учебниците по история. Първото нещо, което научихме е, че цар Фердинанд е бил в град Оксфорд, за да участва в 8-я международен конгрес по орнитология. Но преди да кажем повече за конгреса и за участието на цар Фердинанд в него, ето малко допълнителна информация. Какво е орнитология? Това е дял от зоологията, който изучава птиците. Изучаването на птиците има своите корени в най-древни времена. Кой ли винаги е карал хората да наблюдават и изучават този голям клас от фауната? Може би това е връзката между летенето и идеята за свободата. Терминът орнитология се появява през 17 век. Произхожда от гръцки език. Думата орнис означава птица и логос наука. Наблюдението на птици не е само професия, но е популярно хоби. Известен е фактът, че Фердинанд е бил страстен ботаник, орнитолог и филателист. Той става член на Германското орнитоложко дружество едва 14 годишен. Цар Фердинанд основава първия български музей през 1889 година. Днес това е Националният природонаучен музей. Първата колекция на музея от птици, бозайници и пеперуди, събрана лично от цар Фердинанд, е считана за най-богатата на Балканите за времето си. Цар Фердинанд основава още много други научни институти и музеи в страната, сред които зоологическата и ботаническата градина в София и аквариум в Варна. Той, както и синът му, цар Борис III, допринасят за опазването и опознаването на българската природа и съдействат за развитието на естествените науки в България. След абдикацията на цар Фердинанд живее в изгнание в имението Кобур в Германия, където се отдава на научните си занимания и интереси. Но да се върнем към 1934 година, когато бившият цар посещава Оксфорд. Снимката е направена на входа на Родсхаус в Оксфорд, където се е провел конгреса. От самото начало бившият цар е бил избран за вице-президент на конгреса. Ето още няколко други снимки, запечатали този момент. За участниците на конгреса е била организирана научна експедиция на бреговете на Уелс в Пемброкшир. Нека сега разберем какви въпроси да се обсъждали на конгреса. Аз и моите съученици от 7 клас преведохме информация от списание Природа, Nature, от 1933 година за предстоящия конгрес. Ето какво научихме. От информацията за конгреса научаваме, че сред обсъжданите въпроси ще бъде проблемът за замърсяването с нефт на океаните, при което стотици морски птици, включително много редки видове, биват унищожавани всяка година. Друга тема е опръстеняването.
слагането на пръстени на птиците като средство за проследяване на миграцията им. Така научихме, че опазването на околна среда и птиците е било грижа на хората още в началото на 20 век. Английското списание Nature публикува специална статия за цар Фердинанд поради неговите интереси към природата и птичеството по повод на смъртта му. Ето какво съобщава списанието в изданието от 2 октомври 1948 година. В края на статията, след изброяване на заслугите му научен орнитолог. От рана възраст той имаше страст към естествената история, като той не беше аматьор, а изследванията му по ботаника, ентомология и орнитология бяха сериозни и научни. Списанието допълва: той беше блестящ лингвист и всъщност беше трудно да разберем колко езика знаеше, защото преминаваше за зашеметяваща бързина и лекота от френски, немски, английски, български на португалски. Когато се говори за него, винаги са били подчертавани доминиращата му личност, проницателността му като политик и непопулярната му роля, която има в съдбините на Европа, но любовта му към красивите неща, голямата му щедрост на каузата на науката, възхитителното му чувство за хумор са страни от характера му, които обикновено се пропускат. Благодарение на нашите преводи и проучвания научихме много нови неща за една друга страна от живота и дейността на цар Фердинанд, обявил независимостта на България на 22 септември 1908 година. През настоящата 2023 година се навършват 115 години от независимостта на България. Допълнително получихме безценна пратка на документи от личния архив на цар Фердинанд, свързани с посещението му в Оксфорд и Уелс през 1934 година, които се намират в момента в Централния държавен архив. Изключителен интерес след нас предизвикаха редица документи, сред които програмата на Конгреса, поканите, програмата на екскурсията до Уелс и други събрани документи от посещението на царя в Оксфорд. От тези документи ни направи впечатление, че царят е пътувал до Оксфорд под името граф Морани. И повечето покани са на това име. Морани е средновековна крепост, принадлежала на семейството му, останките на която се намират днес в Словакия. В годините на изгнание между двете световни войни, бившият цар е пътувал с дипломатически паспорт, издаден му от царската легация в Берлин.
Благодарим ви за вниманието.